В крайна сметка, това е едно излишно натрупване на същностни равнища, срещу които именно е насочен известният принцип на Окам. Затова двете монистични системи, основани на материята и съответно на духа като субстанции, са абсолютно несъвместими помежду си. Класическото определение на материята се основава на нейната протяжност, противоположно духът на отсъствието на такава. Задачата, стояща пред материализма, е да обясни фактът на съществуване на съзнанието и връзката с външната на него действителност, включително и нейната познаваемост. Огледалната задача на идеализма е дефинирането на възприеманата като външна на съзнанието действителност и връзката между тях. Пред монистичните системи, основани на духа като субстанция, има два пътя, ако те са последователни за решаването на тази задача. Първият е да приеме, че външната действителност съществува само в сетивата и в крайна сметка всичко е само игра на съзнанието. Допускането, че върху сетивата въздейства някаква външна на тях действителност, която ние не можем да възприемем, би било непоследователност, защото трябва да се обясни защо не можем да я възприемем и каква е нейната същност. Схемата Есе-Персипи е изключително устойчива, тъй като снема всички противоречия на познавателния процес, превръщайки ги в част от играта, но практическата й стойност, както за ежедневното, така и за частно научното познание е нулева. Теоретичната й стойност обаче също не е безспорна, поради факт, че тя е както необорима, така и недоказуема. По същата логика можем да предположим, че свръхцивилизация или свръхсъщество въздейства върху нашите сетива и ни представя света такъв, какъвто го възприемаме в момента, но реално той е коренно различен, даже невъобразим за нас в рамките на сегашните ни представи. Това е допустимо в рамките на играта, но едновременно с това е в еднаква степен недоказуемо и необоримо. Такава е тезата на субективния идеализъм. Тя е недоказуема и необорима. При нея няма нищо, на което съзнанието да може да се опре, за да провери истинността на своите заключения. Всяко нещо, което аз си въобразя, може да е истинно, но може и да не е. И обратното, всяко нещо, което виждам, може да е истинно, но може и да е просто въображаемо. Изводът е, че недопускането на съществуването на външна и независеща от индивидуалното съзнание, съществуването на външна и независеща, от индивидуалното съзнание действителност води до еднаква теоретична допустимост и равнопоставеност на множество светове, което е логически противоречиво. Изводът за идеализма, ако не желая да изпадне в солипсизъм, е в обективизиране на духа, който се приема за същност на всичко съществуващо, както индивидуалното съзнание, така и външно противостоящата му действителност. Това е втория път за решаване на този основен познавателен проблем – връзката между съзнанието и възприеманата като външна на него действителност. Обективизирането на духа също снема противоречията в познавателния процес, но вече по един по-изискан начин.